Добър вечер на всички от ProCar LED Lights. Тази вечер направихме Seat Ibiza 2003 година с едносекционен рефлекторен фар Valeo H4. Заменихме стандартните халогенни кружки и сложихме висококачествен LED H4 с активно охлаждане, да не ви пада светлиния поток на пътя, камбо система против грешки и MC модул против смущение на радиото и електрониката. Капачките са дълбоки, не се режат. Регулирахме фаровете на стенд и виждате резултата. Никого не заслепяваме, плътна, концентрирана, отсечена линия. Без петна, без разсеки. Но тук фаровете са в перфектно състояние и затова ефектът е такъв. Да покажем го няколко ни вярва. Сядчето. Това свети на тъмен и мокър асфалт. Клиента беше с обикновени халогенни кружки, дето нищо не светяха. Мъчеше се на пътя. А фарове в момента трябват, става рано тъмно. Виждате, отсечен фокус. Няма петна, няма разсеки, обикновен рефлекторен фар. Не пречи. Я да е дълги. Ето. Виждате за какво става на въпрос. За хората, които казват, че леда на рефлекторен фар заслепял, просто зависи къде, какво и как слагате, монтирате и регулирате. Виждате отсечения фокус. Дългите, плътна, концентрирана линия на 21 годишен фар. Доволен си? Перфектно съм. Нищо общо няма с преди. Имам още една кола и ние ще направим. Виждате, клиента сам, нали, го изкарахме на пътя, разликата да я видим. Лайка си. Що? Дълги. Е важно в какво състояние са ви рефлекторите, оттам се почва. Тук са в перфектно състояние. Всички реглажи работят по фаровата уредба. Затова ефектът е 4 пъти повече светлина. И не нагряват и рефлекторите с леда, както причиняват това халогенните кружки. Това е за сега от нас от ProCar LED Lights. Бъдете живи и здрави!